Разрывало. Что? Чакай, чакай. Поклицата, къде и ти трябва да си с нея само? Явиш? Трябва сега да обличаме кума. Трябва да го обличам. Ей, чашата. Напълни му я, Марти. Кога ще обличам? Сега? Сега ли ще обличам? Но чуваш ли? Един час свиря. О, пише, я. Ring for drink. Ring for drink. Имаш и за секс, ама няма вълнува. Ако жа ме посрещнеш, теж как съм съм нагласил? Мило, подрядих ти. На гръм съм хорил, пак ти гледай. Два часа ще нагласи. Даже е скъсен плътника. Нали два часа така шанса? Много подранихте. Куме! Ти с нощи! Долу на предание! Много за бомка! Първото ми ребане за днеска няма да ми се сърдите. Не искам, ако да направя. С тези хора съм израснал. Това са моите хора. С тези всички, които са тука. Дай гърме, ще пробиш тавана! Тавана ще пробиш! Ще плащаш после! Мали! За този ще скъса гърл, бе! Не, ще скъса гърл, бе! Мокър ми трябва да го скъсам! Не, че нов този плотник, а нов плотник, а! Как е нов, бе? Той е скъсал! Гърля, аз трябва, ей! Нов плотник, ай, някой дай само съм го носил! Това е най-сериозният кум, няма грешка! Най-доброто куме! Беше забравял, че ще идва тя, ама... Ти да забравиш, че дойдем, няма какво стане. Ето и само правиш. Ей, Банчо, това не е правило, това много е трудно. А, право ли искаш, добре? Право, право. Хайде. Браво, може да играй го. Браво, хороче. Марти, браво хора, можеш ли бе? Браво, всичките прави хора ги мога. Без проблем. Куме, ти колко хора можеш? Мога два ки чека. Йес! Ама и да влизам да те обличаме ли? Че баджи, виж потника, гляд. Аз мога да го облика, ако искате. Не, не, не. Баджи друг бизнес има, той други хора облича. Пади от това да са кой ще се напава, чакай. Никога, ще се спечеш. Знаеш какво, добре ми е, само леко съм потен. За какво потника съм потен. Ба, как може имаш... Конфетни на зъд. Плюй! Или готе. То всъщност пога няма да правя сам. Айде да те обличам! Аз какво да правя тук? Много внимай! Хубава! Трябва да почне да пия вода. Трябва да почне да пия вода. Та е жега. Радвам се, благодаря на Бог, благодаря на Вселената, благодаря на всичко, което ни заобикаля, че днеска не вали дъжд. Като цяло, трябва да се чувстваме благодарни за всичко, което ни се случва. И всъщност, искам да ви кажа нещо много носталгично, което ми е така много на сърце. Аз съм израснал тук, сега ще кажа къде е тук. Ето това е площадката. Вече площадката е преправена, нова е, но по мое време не беше така. Преди няколко години я оправиха, беше му по-старо с пясъчник, с пързалка, с катерушка. Със всичко и хубав е живота, прекрасен е живота. Радвайте му се, наслаждавайте му се на всеки един момент и на всичко. Особено си спомняйте откъде сте тръгнали и какви хора са хората, които са ви отгледали. Пазете ценностната си система. Радвам се, че имам такива приятели. Радвам се за всичко, което се случва. Хайде бе, куме! Колко време ще чакам? Красавец. Кума ми е красавец. Николетка ми е като сестричка, малка сестричка. Така я чувствам. Ще изпия ракията, докато дойде кума. Но ме е доса. Хайде, че слуши ракията, де! Куме! Болема боксерките! Боксерките съм ги сложил! Че да ме има кума. Цецо се напия! Шефе, да бъдем! Хайде! Хайде! За гумата! За солдата и за гумата! Куме! Идам да търся нямата!
Пиеш без мене ли? Ами, гръпна хва, казаха, че съм по-готин. Моля? Гръпна хва, казаха, че съм по-готин. С тези конфети си топ. Ви са трябва да те чистят от конфети. Как ще си избера очите? Аз трябва да те чиста те. И мене ли? Да. Остави му да свеча. Трябва да те чистя мамка му. Е, все пак съм ти кум. Ти прие за кума, ма трябва да те чистя. Какво да правя? То спотник, знаеш какво? Нов ми е, брат, не няма една година е. Я ми го дай. Ти е нов. Дай го, дай го. По новата генерация. Сега това лепка ческата. По новата генерация ще го таковаме. А, така? Чай да завърша пътта. Я завърши. Днеска го дават код червено за напиване. Това ли е твоето? Да. Не, не, ти не се страви. Се трябва да кажа. Моето бе, каша е моите бе. Сядай, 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 сядай. Сядай. Който як пагал? Който решиш? Дали си на тесто отвореница за секса. Аз не мога да говоря такива неща, женя със седмал. Ай, ще помогна малко, айде. Оп! Айде, чай се. Чакай, чай, чай, стой, стой, стой. Или ще го правим както трябва или няма, чакай. Много се обърка и ти след нас карате. Такият набери! Има вие GPS и пуснали. Айде, добре дошли. Добре, добре. Айде. Няма да не дейте, тя. О, стигаш. Спирай. Здравейте на всички! Здравейте, приятел ми, Мариана! Добре дошла! Здравей, сенси! Как се учи? Добре дошли, влизайте, заповядайте! Здрасти! Ама и ти си много хубава, нали? Ох, супер, всичко на време! Хайде, разполагайте се! Здрасти! Говори на много лесно място си! Да, здрасти! Благодаря! Добре дошли! Здрасти, скри ме! Да не те вземе! Здрасти, добре! Здрасти, айде! Здрасти! Благодаря! Да не ви... На Воргия му свира и той сам не вижда. И е така. Ти спува и Роста. Викам, много е зле по жизнето. А тя Роста е там сред. Да, пък бил казал на Велико, че до 3 през нощта не бил заспал, не можел да заспи. Тъй че... I see you in the shadows when I lay awake. My name is Misha. Не пипай! Не пипай! Да се направя, че съм забравя, забях забравя, не? И да... Въобще не си... Попотник. Ти сигурно зато и си потен, защото си забрал, нали? Слагах преди 15 минути, че дърва отвънка. Може ми стане час, хапнах днеска. После да кача по-дърва. Май пишката, пишката, май да не защипиш. Ей, забавям полета! Спокойно! Деликатно. Май ти хареш там да пипаш. В сигурни ръце си. Цецо, искам да ви разкажа, понеже сега е момента за хората, които ги интересува. Даже повече от четвърт век. Да, за хората, които ги интересува. Цецо е... Аз съм роден на 3 януари. Цецо е роден на 12 януари, което прави нашата разлика 9 години. Май съм се напил. 9 дни. 9 дни, той е 98-ми набор и аз също. И той всеки път се подигра, че аз съм вече стар. Едно време бях по-големия, вече съм стар.
Та има се вика. Ам, чекай цяло. На колко години се? Ти на колко си бе? Е, аз да питах пак бе. Цецо. Ще влезе бе. Хубава и колан имаш ли или? Майка му, Цецо. Нещо по-лесно нямаш ли бе да му майката? Знаеш колко лесно аз вкарах моя? Ами той по принцип. Чай, оп. Хайде. Хайде бе. И сега сме готови. Аре, кой време стана хората са напита, се набита. Ева да мъжа. Аз чакай да го открия. Аз трябва да изтръпя. Тя е една лизата. Вижу как ще го направя един път, ще го направя красавица. Хубава, няма грешка момчета. Са най-хубавите момчета. Най-хубавите момчета с цялата околя. Втория етаж. Айде че... Какво е ти, бе? Той я знах, че не трябва да пия, май. И аз преди да пиш. Кумо, май трябва да е по-трезен от младо жени. Значи не си оцелил на кум. Аз защото загащих, като трябва да загащам гризата. Ами, си те питах и аз. Мале, много ми е трудно, майка му стара. Да не се женим всеки ден пак. Всички чакат. Ама, знаеш кого чакат нас? Брат, все едно с еднакво и трябва да такувам. Чакай, гост съм, гост съм, гост съм! Айде бе, човек, майка ти вика, какво правите? Ама, много се забавиха, не се целувате. Леле, майче! Марни, какво стана, мойто? Добре му го държиш, да. Не се преценявай. Добре му го държиш. Свири. О, бързо, излез от водата! Мъртво течение! Все те цензурирам. О, давай по-бога, че много толкова наистина. Ако знаеш па колко ми се пикай на мене... А? Та битлийски? О, и те всеки ден не съм кум, але голям кай бо. Леле, Ванче, много те обичам. Марти, аз те обичам колкото Цецко да знаеш. Колкото Цецко те обичам. Погледни ги виж там, тримата, погледни ги. Так, ще... Това ще го обича да знаеш. Ти на тя, ако работиш в магазин, да постим и един човек ще го обичаш два дена. Трите. Ако още видеш как ми направи забележка, колко време обичам Цецо. Цецо, не са те добра. Не, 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 брат ми по Air Force! Да, брат ми по Air Force! Най-добро! Деци? Ей, готови сме! Айде! Това е комата, ако не сте разбрали. Много я обичам. И аз те обичам. Чай, че ти оставих червил. Червил ли ми остай? Оле, ти ще е голям проблем. Гледай коста! Fashion selection. Ще върне приема да отшло. Е, пусти купа, Барби! Нямате ли пари фирмата, те по-качествена техника от тази? Няма, ти уха за сватбата. За втори път ви виждам два пъти с Sony. До кога? Добре, кой са сън? Монка, това го изрежа предо. Пета, измили го! Той е на сватба! Вчера! Вчера! Защо не дойде, а? Чао! Защо не дойде вчера? Знам колко... Криста като мишка! Телефони извън дигат, звънита не се отговаря... Е, той е кум, кум, какъв кум си извън човека? Розов. Розов и... Oh!
снимай диско ефекта. Готови се, готови се. Горе, горе, не мене, горе, горе. И там, там. Таланчиви пръсти. Айде! Хаджи Йордан Браната, Венци и той, Саши и той, Мартин, Василев, ти майте повече, а? Чампичка, брат. Рано ли още? Моля. Да. Да живее, Ус. Това го изтрит от клипа. Само за феновете. За OnlyFans. OnlyFans, да. Ако ви го нямате, каза се Батгърги. Beer. I want beer. Beer. Very hot here. Оу. Имаше риба, да. Кой ти забира, брат? Пускат любимата ми родопска песен. Любимата ми. Пред кума. Пред тая площадка, на която съм израснал. Сянка само кума и баджи на слънце. Той ти не ми облича. А, аз не ми оправя. Само да ви кажа, кумо, аз го облякох, легнал, вижте как съм го докарал. Изтупан, изгладен, изправено всичко. Страхотен е. Той затова ли е целия розов? Да. Не, това е по поръчка на близките, но аз го оправих. Газ, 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 газ. Родопско в Елена. Руфинка болна, легнала. Това ми е любимата родопска песен. Обяснете ми как. Всички сме по тениски и са ни мокри по гърба, на този с костюм и още не е мокър по гърба. Не, потен съм, а не по гърба. Да, тренирал съм цял живот за това. Водо не промокаем костюм. Гаранция ви давам. Ай на хорото! Ай,
Газ, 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 газ! Так, ты не имаешь свадьба? Я сможу ли помочь? Ай, ай. Баррикадируем. Горе, горе, ай. Потен ли? Народно хоро. Мога да играя цял живот. На 26 000 играл съм. Никакъв проблем. Поздрава на нашата улица, като бяхме малки, имаше един дядо лека му пръст, правихме така. Ай, Петко. Ние го питахме по същия начин. Дядо, дядо, я го направи. И той си път връщаше.